Продължаваме сутрешният блок. Гостът вече е тук в студиото. Срещу мен е Румен Банков, който е преизбран за председател на социалистите в Ямбол. Това се случи на съботната конференция в голямата зала на НТС. Добро утро, добре дошли. Добър ден, вашите зрители също. Какво е чувството за 8-ма вече поредна година вие да сте начело на партията в Ямбол? Чувството е не на незаменяемост във всеки случай. Аз през тези 8 години се радвам, че това, което е Общинския съвет, обществена организация е работила и има резултати, на тази конференция се показаха. Самият факт, че бяха излъчени 7-8 кандидатури под 40 години за кандидата и председателя на Общинския съвет, говори, че работим в добра насока и в най-скоро време предполагам, че ще има човек, в който да прекратим тези 8 години или там още една-две, предполагам, ще бъдат подготвени и ще имаме нов председател. Но смяната на председателя или кой ще бъде председател, наистина важно е сигурно за организацията на работа, за определение на политиката за работа е важно и колективния орган, тъй като ние сме партия устроена на колективен принцип, с изпълнително бюро в ръководство, с общински съвет, който е до сега 33 човека, сега ще бъде по-малко 23 от новата конференция. Така че колективното начало е заложено при нас и на председател ролята му е до толкова, доколкото да умее да обедини тези хора, да умее да ги насочи в определена насока и да работят това, което те могат да предложат на гражданите. Нашата цел е това, да разработваме идеи, да разработваме виждания и да ги предлагаме на нашите съграждани. Наистина да работим по някакъв начин да ги реализираме града. Кое според вас е най-важното и силно качество за един лидер, за един председател? Дали да има силен авторитет пред толкова много хора или точно това, което вие споменахте, да може да работи екипно? При нас така създадена структура, че най-важното е екипността. Авторитетът също е важен. Опитът, който, тъй като ние имаме 1022 души, ние партийната организация, 51 организации са, 41 са по квартали, другите са по интереси, клубове на интерес. Човека, който трябва да бъде, който е председател, все пак трябва да познава голяма част от актива главно в тези организации. Трябва да умее все пак да има авторитет сред тези, които са непосредствено в ръководството и наистина най-важното е да се умее да ги насочи и да работим. Аз мисля, че последните избори, специално в това отношение, организационно отношение, местните избори показаха, че ние можем да работим в тази насока. Кой е най-трудният период от тези вече 8 години, когато вие сте на чело на партията в Ямбол? Разбира се, най-трудният период беше след 2005 година. Аз станах председател по неизвънредни обстоятелства, тъй като това стана непосредствено след провеждане на конференция 2005 година. Но тогавашният председател Николай Пенев стана заместник областен председател и тъй като ние в последствие 2005 година на 47-я конгрес имаше промяна в уставане и се наложи той да бъде или заместник областен, или председател на БСП. И тогава поех организацията на едно извънредно заседание на конференцията. И това е било най-трудният период, защото макар бъдейки в някакво общинско ръководство, в изпълнително бюро, аз директно с хората, с контактите с организациите се минала. И това беше един период, аз спомням тогава период, на който те трябва да добият моето доверие и аз да добия тяхното доверие беше. Мисля, че през тези 8 години го постигнахме и това, което почувствахме на конференцията и сега, пък и предната 2008 година, ние сме така устроена партия, че добивайки веднъж доверието, трябва да се направи много голям гаф, за да се загуби. От една страна, но от друга страна пък така нашите членове получават удовлетворение, когато имат
в ръководството си хора, които имат определена компетентност, в определена насока, определени изяви. При нас, например, ето Общинския съвет, там ли можем да се реализираме нещата? И сега, както влязаха много млади хора, така да нарека, така че те ще видят и своя бъдещ лидер. И аз винаги, сега се говори, имало някакви групички преди конференцията, след това и може би да се зададете такъв въпрос, но аз винаги съм го казвал и сме го доказвали всяка конференция, че делегатите на конференцията, нашите конференции, те са изпратени от тези 50 и няколко основни партийни организации, наистина са хора, които умеят и виждат за какво става и винаги правилно преценяват. Ние до сега, каквото сме решали на конференцията, винаги правилно се преценяваме. Нямало е така комплот да се направи нещо обратно. Там се чувства просто така пулса на организацията се чувства на конференция, защото от всякъде има представители и те се казват нещата, които бъдат. И ние всичко се казваме. Най-важното, което казваме си го от едната страна, от другата страна, което казват хората, кажи си го право в очи, пък след това ще правим каквото трябва. И мисля, че от това печелим най-вече. И между другото, вие сте забелязали, че ние нямаме до сега конференция, която да сме провели и медиите, представителите на средства за масова информация да не бъдат поканени и да участват и да чуят за какво говорим. Ние да говорим. Единственото, което беше, може би, миналата конференция, когато се определяхме кандидатурите, но там беше много кадрово решението, но в обсъждането ние го присъстваха, просто при гласуването присъстваха, мисля, че беше. Така че ние сме се отворили и по този начин искаме да се чуе и да се види какво правим в тази организация. Че не е някаква затворена, която да мислим някои работи и да ги реализираме. Не, напротив, ние сме открити и приемаме идеите, които всеки може да даде. А кога и как се работи по-лесно? Когато си на власт или когато си в опозиция? Като председател на партийната организация тук в Ямбол, на вас как би е било по-лесно? Ами, наистина сега малко е хем на вас, хем не на власт, защото за мен повече ме интересува местната власт. Тъй като аз не съм бил председател, когато сме били в местната власт. Да. Така, и мога да кажа следното, че в опозиция е по-трудно. И то не е от гледна точка, че има управляващи. Аз поне от тези от 2003 година сега не съм видял виждани идеи и неща, които са направени, които са по-добре от това, което ние сме предлагали през тези години. От 2003 година дори мога да се върна. Това, което ако извадим нещата, които сме предлагали от 2003 година, няма нито на йота нещо мръднато до сега. И другото е по-неприятното, че когато правим срещи с нашите симпатизанти, по квартали срещи, които правим, хората поставят на нас, особено като членове на Общинския съвет в общината, поставят въпроси, които ние не можем да ги решим. Поставят проблеми, които ние на няколко пъти се пробваме да ги вкараме било в бюджет, било в други решения, които се гледат, но не можем да ги направим. Това е на опозицията трудното. Защото ако има един нормален диалог, ако има едни нормални отношения, с които наистина да гледаме да решим проблемите на гражданите, тогава няма да е така. Но в случая, вие виждате и предния Общински съвет, този пък е... Не знам, аз 6 месеца минаха, не искам да говоря как е, но не можем да помогнем на нашите. Въпросите, които те ги поставят, повече от компетентността на кмета. Но когато се изправя срещу тях, не можеш да му обясниш и да кажат, добре, вие сте дошли тук говорим, а пък не можете да решите въпрос. Това е най-трудно на опозицията. Ако има една чуваемост, ако има един диалог, когато се решават проблемите на града, няма да има такъв проблем. Така че това е по-трудният период. А когато сме били на власт, на национално ниво, за мен това е до някъде било 2005-2009 година, защото една коалиция, която се е създавала, тя си има определени позиции. Обикновено властта се измерва с това доколко определени кадри можем да реализираме наистина, които да могат да реализираме на определени позиции, наистина, които да могат да работят по проблемите, които правителството поставя, което всяко министерство и институция се поставя. Тази тройна коалиция, която беше създадена, това е
Ние поехме само негативите от нея. Ще кажа защо. Защото във всички нива на институциите, от регионалните звена до националните, предното управление беше на НДСВ и ДПС. Те се бяха сложили кадрите. А пък да не говоря, че НДСВ пък използва кадри от СДС. Значи, говорим за политика, която трябва да... И когато се направи тройната коалиция, ние почти нищо не сме реализирали. Това до някъде не обвиняват нашите съпартийци, че нищо не сме направили, но, как да ви кажа, аз поне моето разбиране, защото съм бил в изпълнителната власт и нали, от другата страна, винаги съм мислил, че трябва да имаш наистина, да не става самоцелно сменението. Да сложим наш човек или друго. Сега това, което виждаме и което е масово явление, а наистина да слагаме хора, които могат да работят. И ако те поемат една позиция, една линия, която се задава нали, като политика на правителство, като политика, местна, регионална политика, те могат да го работят. А не, както да кажем сега, трябва да стане член на ГЕРБ, за да остане. Нямало и такова нещо и ние може да се види, да се върнем назад в тези 4 години, да видим, че тук е нямало проблеми с тези регионалните звена, които са били, за да направим, за да настояваме. За разлика от други политически. И СДС направи така, и ГЕРБ сега масово го прави. Макар, че ние сме били уж тоталитарна, такава, ние това нещо не сме да направили. В интерес работа да върви. Но истината е тази, че НДСВ и ДПС, тяхните кадри вече бяха в тези звена. От няколко години насам сме свикнали да чуваме и да четем по вестниците, че БСП е партия на бабичките. Този етикет започва ли вече да се отлепя от името на партията, като си има предвид тук ситуацията в Ямбол? Вие преди малко споменахте за младите. Аз не виждам нищо лошо по-възрастното поколение да са членове на БСП или симпатизанти на БСП. Плюс това е поколението с опита. Опита, който е натрупал през годините. Много от тях имат и организационен опит, тези особено нашите активисти, които са управленски опит имат. Така че след това ние като социална партия, като цяло политиката, която се провеждаше през 2005-2009, сега управленските проекти, ние като правителство, тройната коалиция направи много за възрастни хора, така че е съвсем естествено тези хора наистина да се виждат, те просто виждат в реализация на своите потребности в политиката на БСП като цяло. А относно това дали е на бабичките, аз мога да ви кажа, че ние някъде около 12% от тези 1022 членове, като членове, не са на възраст под 35 години. И когато сложим една активна възраст 40-50 години, макар че мога и моите да сложа 60, тогава вече ставаме някъде към 50%, 52-3%. Така че погледнато от тази гледна точка, това за бабичките, да, приемам го като шега. Но, както казваше Стефан Данилов, тук на една среща направяме, че имал много фенки. Бабе, викам, фенки. Така че, бабе, но симпатизанти. Пък в симпатизантите са още повече, сигурно. Но това е съвсем естествено. Ако се гледа какво се предлага, какво се върши и за кого се прави, за кои слоеве, така че нещо естествено. И между другото, БСП никога не се е позволявала популистки да подхожда спрямо тези слоеве, социално слабите слоеве. Тези хора са точно в тези, тъй като пенсионните реформи, които направяха, реформите в здравеопазването, които направяха, те именно касаят тези, които са излезли от активна трудова дейност и най-вече върху тях се стръфват. Така че това е нещо съвсем естествено и мисля, че ние точно такава партия сме. А младите винаги виждат. Ние особено по време на кампанията, пък мога да ви кажа, че има голям наплив също хора, които искат да участват. Ние почти от тези, които застъпници в членове на секционна избирателна комисия, това е един страничен актив от нашия, това бяха млади хора. Над 70% бяха млади хора. Което е добре, което, значи, това е един период, в който
приближавайки към това, което запознавайки с нашата политика, с нашите виждания, това е един период, че за в бъдеще ще е. Но не трябва да бързаме. Бавно трябва да бързаме. БСП